Вярно ли е, че от анорексия страдат само тези, които са били пълни? Най-странният случай, който съм имала в практиката си, е момиче, което беше напълно сляпо, т.е. тя никога не се е виждала, а страда от анорексия. И всъщност мисли за себе си така, както мислят всички останали момичета. Че просто не се харесва, че тялото й не е хубаво и че тя не е хубава. Можете ли да си представите, това е човек, който никога не е виждал образа си в огледало. А всъщност в главата си тя изглеждаше толкова ужасна, колко ти се представиш. Аз съм Галя Мотафова и съм психотерапевт и психолог с 15 години опит в лечението на хранителни разстройства. И днес съм тук, за да ти разкажа дали всъщност анорексията е плод единствено на това, че не се харесваме и на това, че килограмите са ни много големи.